всички, ние сме Студио Даст, аз съм Йордан и сега с мен е Стивън. И решихме да поиграем една игра, която е от интернет, се казва Unvested World. Така, играта е доста интересна, ще има линк за нея, определено. Виждате, това BNP Gamescom. Така, влези в картата. Влез в картата. Така. Стиви. Да. Влез в картата. Да отворим картата? Да. Я си сподели екрана, бе. Чакай. Съжалявам, да, излизам просто малко бъркам от така, влез в картата. World Map. Най-горе. Да. И се дясно козелчето. Виждаш ли го дясно? Да, това е първото, къде е на интернет. И Go to Hero и си готов. Да, разбрах. Сега ти къде си? Да, бях. Ето се, нали? Къде си? Аз не те виждам, бе. Ето да. Така. Пак опциони там за приятели friends. Дай ли ми приятелство, бе? Дадох ти. Добре тогава, както и да е. И ти се горе. Стая 103, да, знам. Сега си споделям аз екрана и влез вътре да виж. И сега виж какво се прави. Ходи на другото легло и сега виж в скайпа какво се прави. Ходи си го на голям екран. Виж сега какво се прави в скайпа. Виждаш ли? Не виждаш. Така го, аз съм си споделил екрана. Не се вижда, зарежда ми. Я угаси паспорт. Така, влизаш тука. Да. Най-горе. Тука. Да. И да го търсиш Sleep. Да. И го остави малко да почина. Добре. Ето правим го и можеш да си готов. Окей, бате. Така, ти си спи още. Какво? Аз ще се поразкърша на дансинга. Как го направи това? Еми, точно там, където... Ей, супер е! Я! Имам днес две... Ама къде го правиш това? Цъкаш там пак най-горе, къде беше и там търсиш Dance 1 и Да, Dance 2. да. Излизай. Да. И тук навън дам игрите ли. Да Добре. видите А ти какво е къде си сега? напрежението. А ти къде Аз си? съм отвънка, чакам те пред вратата. Да, видях те. Идвай Я надолу. да влезем в Идвай стая. надолу. Аз съм долу, да знаеш. Я върни се да ходим пак горе и да видим стая Аре 101. отвънка, бе, аре отвънка. Аре. Абе, И сега не се би с този дракон. добре, не се бива. И идвай надолу. Айде оттепаме мечката. И аз Ти той. къде си? Къде Къде си? си, бе? Аз съм овсянката и от дракона пред една червена къща. Ето ме. Виждаш ли ме?
Давай. Нагоре Аз ли съм вече. стръгна? Да. Тук съм. Нагоре. Да, от къщата. Ето. Лосъм те са, виждам и да се, че станеш от него. Държа да се нощно време сели до 300. Чакай ме там. А отиваме там бе, аз така. Ето те. Влез вътре. Тук има козели. Така, не може да ги бием, така че... Ето ме, видели ме. Влез в бънта. Ай, йо. Hello! Hello. Бог. Да направим. Я виж как се покланям бе. Я чакай. Какво? Я виж как ти се покланям. Виж как се покланям в играта. Спокойно. Чакай, ето. Къде беше поклоняне? Дай го бием. Да той да го бием. Опитвам се да му избягам. Къде си? Това не знам, чакам те тебе. Добре да, ама аз те намирам. Просто ти избягам. Ари идвай. Ари. Ти не знам да ли? Ще видим бой. Идвай. Дай да го имаме това драгош. Нагоре ще те убие. Има мечка тука. Така играе с още алфа и така. Бегай. Да се бие срещу някой, доста е натоварено. Убивам. Готово! Тръбах е 62 кг. Сега ще се рефрешне малко. Дай да помогнем на той да убие дракон. Дай. Браво, тръбах. Дай пак мечката. Аре, Стиви, ела надолу. Надолу ела. Леле! Искам, опитвам се, ама не мога. Трябва да убием явно мечката. Качи се, Ами, помогни. Ти къде си? Аз съм при мечката. Чакай ме там. Теле, край, аз умрях. Наистина ли бе? Вътре ли си? Откъде да Да. помахме или си в батальона? Сега ще видим. Да не си при Тук компанията. съм пред дракона и пред мечката. Къде е сянката? Чакай ме там, аз идвам. Мери! Какво правиш? Какво ти връзна? Чакай, стой да влезнем у Овена и у това, у интернет. И чакай да видим къде ще се намерим сега. Да, ето ме. Козела и у интернет, където пише. И сега съм у стаята. Качвам се по стълбите. Не се качвай. Да видим какво има у стая 101, стая 102. И аз си ме чакай там, бе. Ето чакам те тук съм. Така пред интересно. Ако знаеш как да играем.
Дани. Ето те. Видях. Се оя. А ние не може да се биеме, нали? Може. Може. Виж сега чакай, виж. Нали ме спира на екрана? Цикаш е тук. Върху мене или? Не те чувам, прекъсваш ми нещо. Не те чувам добре. Стиви, Да. слушай са. Аз ще ходя некъде. Гледай в скайпа на голям екран, за да видиш по-хубаво. Какво? Гледай в скайпа на по-голям екран. Гледай си. Не те чувам. Абе как да не ме чуваш, бе? Не те чувам много добре, прекъсваш ми. Да. Да. Тука. Ага, да. Писал Friends. Къде? Тука. Ага, уритър. И пише Friends, така ли? Friends, къде пише? Да, натискам там. И там, нали, ще излезе там Gamescom. Да. Ама Чакай. чакай, още не идва, и аз ще кажем кога да го направиш. Ето натиснах. Не натискай! Па ти нали ти каза да натискам? Казах не натискай. Стой там. Ето са. Дани, Сега натисни. къде да натискам? Там, къде ти казах, бе. Къде да влезем? Къде ти казах, къде има човек като броня и това Friends и там... В Friends? Да. Не става нищо. Абе цъкни там, бе. Ето да, натиснах Gamescom, пише. Цъкни върху него. И там ще излезе едно гото. И цъкни там. Ага, да. Отивам някъде. Ето те. При мен си сега. Аре, само ме следвай. Да. Ти къде си? Уф, Лили. Да, ето те. Ево къде мене. Какъв хубав фонтан. Така. Сега Аз ще влезем вътре. не може. Ево там, виж. Добре, чакай. Той е силен, бе. Бегай, ще му отепа, бе. Мъртъв съм. Добре умрях. Добре, приятели, това ще е всичко от този епизод. Ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк. Мене че го трепа. Го трепаме. Видеоклипове, Аз отидах. се абонирайте и чао. Mambo, italiano. Mambo, italiano.